които, то може би е клише, не зная, ще потвърдите, които казват: вие писателите там си стоите, някъде не пишете си, оставайте ние да говорим. Това не се отнася за поетите в никакъв случай. Това е съвсем безлично. И тъй като моите приятели, една част поканата и на Виолета, която получих още през лятото, когато се запознахме, и тя ми подари своята книга. И много доволна бях, че точно диалог показа тя, защото първото ми впечатление от книгата беше именно диалога. Аз бях потънала в прочита на една книга на друга българска авторка. Загубих време, загубих вяра, таях надежда, колкото труха, но ще намеря любовта си в този странен и объркан свят. Но ще намеря любовта си в този странен и объркан свят. Спомени за неизпети песни, неизбъднати забравени мечти. Плахо се завръщат и аз се връщам заедно с тях в този странен и объркан свят. И аз се връщам заедно с тях в този странен и объркан свят.